На 19 юли Стар Стил 1877 година Стара Загора след тежки боеве е опожарена от войските на Сулейман Паша по време на руско-турската освободителна война. На 22 юли 9-ти Кавказски драгунски полк, предвождан от херцог Николай Максимилианович Лихтенбергски, влиза в Стара Загора и освобождава града. На 23 юли генерал Гурко и генерал Столетов са тържествено посрещнати в Стара Загора. Избрана е при временна управителна комисия с председател Петко Рачов Славейков, организатор на първата гражданска власт в града. В същото време 40 000 турски отряд, командван от Сулейман Паша, се насочва към Стара Загора и на 31 юли предприема настъпление. След 6 часов бой, войските на предния отряд се оттеглят към Шипченския проход. В боевете при Стара Загора самарското знаме, подарено на ополченците от жителите на град Самара, получава първото си бойно кръщение. С него в ръка геройски загива командирът на 3-та ополченска дружина подполковник Павел Калитин. След тежките отбранителни боеве градът е превзет, опожарен и сринат до основи от турските войски. Убитите са безчет. В Старозагорската църква Света Троица, в храма и в двора са избити хиляди души. Много млади жени и деца са отвлечени в робство. Градът остава 5 месеца в ръцете на турците. На 13 януари 1878 година Стара Загора е освободена повторно, а за окръжен началник е назначен руският офицер Куликовски. От 2008 година, в деня на повторното освобождение на Стара Загора, се отслужва тържествен молебен. Възстановяването на града започва веднага след освобождението на България.